И здравейте, аз всичко ме гледате зрите кенчета, аз съм Антит Геймър. И това е първи епизод на StrikerCraft, да, StrikerCraft, оцеляването и с DemonCraft. И това беше на... Не, бъде канцел. Сега тук, аре две. То с меч всъщност ми го дари там един от дец, нали, прият в бейт сервера. От детството ли? Е, от детството ти. Да, сега ще паузираме, за да съберем това всичко дърво. И ще се върнем, смятам да тръгнем и нататък. И да, ще се върнем, след колко като съберем дърво. И така, върнахме се, всъщност за костюми на мес. Ето, както и казахме, малко събрахме дърво. Аз събрах 28 на дъбва и обрезва 14. Аз събрах 19 дъбва. Вой, айла да убим този пайк. Добре. Меча ми. Дай, че трябва ти скрай да ги убим за куп. Не се обръщам много. Отдалечихме се много, тъй че ако решите да им търсиш... Ако решите да им търсите къщата, просто няма да си правите... Да, всъщност, може ще видим по някакъв начин, ще направим ти, че да не разберете къде ни къщата, защото ако прямо гледате и вече сте вътре в сервера, не е хубаво да идвате при нас. Та да, все пак вече да дам нова информация за сървъра, нали, както всеки знае, не са грифа. О, отиди да вземеш там. Да. Вече за набития демидж. О, и там има още едно. Спокой, аз имам там 3 заядени. Сега ще ги взем. Аз пък имам 3, не, ама сърца. Имам и кокошки. Спокой, ще ядем. Аре, давай. Кокошки ти като извора. Какво ще ти да кажеш? Нещо тихо. Добре. Тихо е, брат. Аз съм тих, колкото летяща риба. Е, тя пак зазвучи. О, брат, о, викам, че трябва да скачаме. Фак. А, да, ще скачаме, аз съм на 3 сърца. Как ще скачам? Що си позиня? Чеч ми е мило. Вървя. Не, аз не съм тито с риба, де там фърчи. Нали. Опитвам се да... Кил. Аре, опитвам се да имам спринт, аре, давай. Yes! Имам о, спринт. Кокошки. Ти убивай, лай, тук, аз ще убия кокошките, ти изби кравите, чуле? Ще им такова мамата на кравите. Криса. О, била ти тук. Ама чакай, ще трябва да запазим две, нали, такъв, така фирма за лид, аз пък. Не, няма да живеем тук. Да, но много по-далеч. Сега ще се мъкнем като някакво стадо овце, бавно. Не, ние ще позираме. Отивам за Шугаркейна. Хо. Пиу! Оу, брат, достигнах постижение. Отварен. Не. Постигна постижение. Такос. От каскато. О, достигнато постижение. Време е за удар, защото си направих дървен меч. Какво? Чакай. Чакай, тук ми изписва, че съм постигнал ачивмента за айрон, за диаманти. И сега има само да си събирам такива блейз пръчки. Що ми списа, че имам толкова много ачивмента? О, де знам? Че и печка... Той е някакъв бък. Наистина не съм открил диаманти, тук пък ми пише, че съм открил. Ето, отворен сервер от един час, значи диаманти съм открил. Да. Не, той е отворен, той е отворен от вчера, ама сменихме мапа, защото да снимаме най-фъни част на острова. Да. Нещо като откриване на сервера. Нещо като откриване на сервера. Абе, по-точно нещо като... Просто ти. Бяхме... Не, изпаднахме в... Шок. Като каза, да, не знаехме на какво снимаме. Ни не спомняш, на GTA на колене не правихме. Е, би то, знаеш, какво си купих. Кое? Не, спомняш си? Да. Ако не беше хитрил... О, бързо, гледай, какво намерих. Вижко. А, овце.
Trepi 3 за Lego, trepi 3 за Lego. Не, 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 6, 6, двама сме, не 6. забравяй. Дале, 3 за... на тебе, 3 на мене, ай. Не, ти... Ама и крави ти избивай, защото да направим брони. Аз не обичам такива кожени брони. Ще ги буди са ми жълти. О, брат, колко много животни. А, той е долината на... Аз синьо и зелено ми е най-хубаво, в смисъл цветовете, синьо и зелено са ми любените. А, хорца може да... Трябва мирим кактус. Еми да, ще мирим кактус. Дяволите, все пак това няма да е единствения survival клип. Кацака. Аре, кой, къде ми крафтинг тейбл? Я ми пускай един крафтинг тейбл. Аз имам три. Ама е, остави го някъде, давай да. Ама защо и двата? Три са, ако не можеш да бъдеш. А, някакъв ма беше питал как се взема, ето и така, от едно, вземаш го, ето да така, нали как го вземам всъщност, ако в момента някой от вас не знае, е, тихо, то ще вижда в клипа. Отгоре Control, Alt ли съм казваш копчето? Абе, отгоре Control, аз нямам нищо написано, една стрелкичка нагоре, само го задържа. Не, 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 не. Shift, да? А, да, да, Shift. Е, задържат Shift, то те ви се прехвърля. Защото трима човека ме питаха там как се прави, пък аз тогава си не играх в Майнкрафт и не знае. Тоест, нали исках да кажа, че за момент аз малко ти забравям. Но все пак се надявам да да съм помогнал с тази тъпа информация. Някакви нубове. Е, не ги нарчай сега така. И ти си бил като тях, даже по-зле. Е, но е. Айде бе, да бягаме ти за купак свършташ. Окей, хора, ще паузираме и като се намерим подходящо местенци, както така не трябва го виждате, ще се върнем. Оле, мини къщичката за сега, ще направим доста по-голяма. Да, да, тук ти е честа ни... Окей, да лягаме. Да, аз вече съм легнал. Ти си напуснал играта и се присъединил. А? Ето, видяли, че ми стъкна сме. Айде да им покажем какво намерихме. Какво намерихме крипър, бягай! А, фук! Ай, защо ни кажа по-рано, е? Казах ти! Какво намерихме крипър, бягай! Той, не ти ли прозвуча някак си странно? Честно казвам, няма сега всичко, това ще трябва го... Кой ти бе? А, абе, ти сериозно ли тук ще живим? Как гледай съм? Да, пришли ме. Някакво... А, ще умра... Какво? Макни ме, брат, ово. Еми, убията. Спомняш ли си? Да, спомням си. Ичката, коя тук. Се състои от... Да, сещал се. Състои от... От какво се състои, моето момче? Еми, не да ползвам, ще ти кажа. Добре. Ще разиграем игричката. Ай. Ай, добре. Това е... Добре. Ай, чай. И така, тук сме. Ето ние мини бърловата за сега. Ай, идвай, да им покажем какво намерихме. Намерихме нещо много хубаво. Да, тук е крипър на зривина, както да е. Всъщност аз мисля, че се го спомням къде беше. Е, тук само напред беше май. Да, бе, малко по-вляво е те. Не, не, да, да, аз съм там. Ето, аз го намерих. Виждам, да. Да, ще какво намерихме хорца и тук имаше айрон. Да, ирон, ирон. И дърво в равина. Е. Аз ще го да. Да, ама я не иди да го снимам. Че? Интересно ми. Абе, не мога да взема айрона. Голяма простотия направих, после клипа ще видиш. Каква? Нищо ще видиш. Дали, а, спуст меню, то беше друго. Да, стрелай вече го троше. Ай ще обера малко кол. Да, да, надявам се да хареса поредицата, която правим. И да ме извините, че Демон Крас се чува малко като робот. Това е от мен, на другия клип вече няма да е така. Как е така сега дървото? Чувам в Skype или в YouTube. Желязо, нали, да... Еми аз сега обирам кол. Що ми дава и левел, което е доста важно. Ай, така. Колко левел имаш? Колко левел имаш? Ааа, аз имам 6. Имам 6, 6 единица. Ама ти живее в Австрия, което е нормално. Ай. А, всъщност, да, бе.
Да. Да не забушу. Не, да. Как ты? Как ты? И да не. А, ладно. Такая стука под нас няков, да. Сейчас я скачу. Осторожно. Идва! Кадеси. Я знал. Не-не-не, прячь. Не знал, что не в видеях. Выйди из худа, теперь там. А что там эту азбу помню? Не, все равно всякая на камеру, на сценариста не особиди. А реалии двое, откуда берем тут? Сценаристы, бахти, загубняк. Воу, айрон. И то доста. А с чем лава только некогда? И я сам без звук. Да эксплорный, блин. О, да, определенно, все еще мой диамант. А, на то, что Эми, не, ама, что пока тьма лава, Саника проверим. Может, да има пак злато. Да, то не чини. Високо, няма, няма как да има. 100% няма. Абе, то и толкова високо не трябва да има айрон, ама. Как е възможно? Аз съм виждал на то... нивото на три айрон. Ами то я съм виждал на нивото на айрон, тако на нивото на айрон диамант. Аз много давно бях с X-Ray преди една година и имаше айрон точно под краката ми и бях точно повърхността. Я, yeah, знаеш колко много айрон намерих? Да. Едно. Ти за... при мене. За 26, 27. 28, защото моето е... Значи 24 за една фул броня, трябва да имаме общо 48 за да събере. Ей, ла при мене, брат, тук намерих цял... Ама не, ти трябва да дойдеш при мене, намерих цял равин надолу. Знаеш колко много айрон. Хора, нямаме факли да, да осветявам, много съжалявам, ако не виждате. Малко шиба, но да, но... Ти имаш факли? Да, сега ще направя една простотийка. Сега трябва да знаеш колко голям равен. Че, някаква простотия ще направя сега, типа я кажи нещо. Ко? А, я сега? Ко? Добре. Никаква простотийка не беше. Поне се провалих, провалих. Коли са прав пак? Нищо. О, намерих гъби, намерих гъби. Демонски ще направим простоти. И с... А? Викам демонски простоти. Намерих гъби, с тях ще направим от уния с тако с... И къде ти равина? Не ги знаеш. И аз съм вътре, по едно квадратичка направо беше и влязах. Ето сега той, и... ако въобще го гледаш, ще видиш колко на високо има айрон. И колко. Айрон най-вече, да. Добре, то бати, знаеш колко много айрон намерих? Бати, какво? Добре. Много. А, слушам и кирката, което не е добре. Аз имам дървен, което няма може да се скупай с дървен. Ами да, ама аз пак, примерно, нямам такова, нямам крафтинг тейбъл. Дърво имаш ли? Не. О, сега ще трябва да то намирам. Намерих факла. На, а, а, аз то намерих. Ето е, ето го. Ето, аз тук е. Здравей, зелен умрял човече. Идвай след мене. Ей, по тука не съм експлорвал. Обаче ядях чумара от ти. Имаш ето още айрон. Имаш и дърво. Да. Май да приди там една кирка, молеца. А, умирам от нещо. Скелет, скелет. Внимай, бягай, бягай, бягай. Целита. Не мога да правя кирка. Благодаря. Ма ти са цели три и са точно за тебе. Мале. Ще те спася. Спасявам те и си жертвам собствения си живот. Бягай, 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 умирам, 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 на тези сърца съм, сърца съм. Ай, чао, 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 чао. Бягай, бягай, бягай. Да, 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 бягам, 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 бягам. Я имаш ли, имаш ли меч, дай нещо там, аз ще отидам. Подлих ти го. Чай, едвай, дай, дай, трипи, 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 трипи.
Бегай, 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 бегай. Не мога до трека. Един по един, един по един не мога. Не ги мога, да. Цигани, не съм ни обръщайте внимание, не съм цигани мачо. Чакай се, чакай се, сега тук дори аз го поемам. Ай, аз съм Assassin's Creed, давай. Давай. Yes. Оле, отфит. Може би ще сложа бакграунд песента на Карибски пирати в какво? Спаунер. Какво? Сериозно ли? Спаунер на скелете? Бегай, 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 бегай. Бегай по най-бързи начин. Бягам. Спаунер намерихме, дами и господа. К съкровището на Индиана Джонс. Мале, откъде ме? Цепят. Ай, бе, бе. Кривай са. Ами аз. Виж сега, няма ми храна. Нашу цели е мой. Чакай. Пип. Добре, че няма пип, защото наистина ще ето да реда умреш. Аз съм на едно сърце точно. Yes. Но, но яко брат, смисъл е да вин там. Дай, ама бах ти приключен. Сега ако не умрем, ще импортна на бас песента от Индиана Джонс или Кърлишки пирати. Но яко епично. Ще е епично. Нищо да е импортна. А, чакай. Тарадин дин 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 дин. Не, ай, аз да, някакво. И дънжен намерихме по-скоро на... А? Какво? О, брат, и може дърво да ми направиш меч. А, меч ли искаш? Значи... Че, а, благодаря за... Чакай, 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 не бе, не бе, ще си направим айрон. Имам айрон. А, да, айрон. Аз имам айрон много, 36. Много айрон. Аз слагам две кола имам. Колкото кола имаш, го слагай. Дай, дай първите две на мене, стали. Да, ето ти пръчка. Ако нямаш, сигурно имаш. Да, там, докато се пекат аз да отида да видим какво ще стане. Ай, за тебе се пекат. Ама ай, ай ще изчакам да отим за нея. Сега ще видите как епично умирам аз. Чакай, стой мирно, стой мирно, ако се подвиж, ще умреш. Стой мирно. Ти. Скелетът е точно и тук ти да знаеш, ама не точно, си за отдалечен. Отдалечен, чакай, не мърдай. Смисъл. Че? Да, оставим реален да се пече още. Да, я го щупи ти блокченци. Там дърве, ама сам го щупи. Не, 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 дърта, дърта, за тебе. А, дърта. И сам го щупи, бягай. Ето ли? Да, бягай, да, бягай. Щупи го и бягай. Чай, сега стой мирно. Стой. Мирно. Слагай блокче. О, точно е тук ти. Виж, ето е тук ти, точно е тук ти, виж, ако ето не еш го щупиш, го би ми, виж. Кое? Ето го щупиш, го убивам. А, внимателно, чакай. А, може и да умрем, да знаеш. Ти на колко сърца си? Имам една по-обра идея, глед. На колко сърца си ти? На едно. И аз. Стой, стой мърди. Имам една много добра идея. Това е епичният план на The Wanted Gamer. Пък, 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 пък. Чакай, ние не просто не влизай тук. Аз съм ви убил от такива. Не, не, не влизай. Не влизам, не влизам. Уби. Той се е прицелил. Че? Че, отей тук, виж, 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 виж. Че тук. Чупи, пази се. Че, пази се, не бе. Той е долното. Не, да ви. Офак, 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 офак. Не, то не е тук, то не е тук. Пази се, пази се. Той не е тук. Хитнах го един път. Те? Хитнах го още един път. Ти хитна ли го? Сега още един път. Убих го, убих го. Добре, ама чакай, може да има още. Чай сега, чакай, чакай, чакай. Ето ще проверим. Чувам паяк. Дори не виждам, аз отворих. Зомби, зомби, ама той не е страшен. Чай, той сега ще дори, нали си е пак зомби. Ама... Хитвай го колкото се може по-силно. Ето го, ето го. Давай, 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 трепи, трепи. Колкото се може по-силно. Ай, попробвам. Ама още зомбита чувам, идват още. Айде, вече сме епик части. Ако видим скелен, веднага бягаме. Скелен. Скелет. Усти, усти айрена там, чули в печката. Да. Сто толкова ме. Аз ще направя една... Ама то там има, то там има скелет. Брат, айде да се приберем да едем. И да таковаме, да се приберем да едем и...
И да, да совернем. И скажешь, Чак, что это ты. сложим такие случайно. За всякий случай. Ну ля. Маня, это очень земный, а земли крафтинг тейбл. Фак его зомби то. Ой, лю, целая армия. Чакай, ваткай. Не, ваткай. Бегай. Не верю, ты куда бегаешь, что я зомби? Зомби, я как же подари. И мама. Здесь нет мама, здесь тупик. Блять, могут достать прасных. Будь внимателен. Внимателен, давай. О, ушки на соседи. Давай. Ты не знаешь, что ли, сейчас слюпи у тебя яйца, то не знаешь, что рожат у тебя яйца. Не, видишь, имам идея. Видишь, как сейчас искачем. И только ему вода страхотно. Да, ну и страхотно, поверивай мне. Эми. Чему битву для тебе? Няма, ле. Няма страшно. Да, это разница пауза, да? Если ползеру, бача с ползера, чтоб наш перешел, да, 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 это мы. Окей, раз, не сметан до ползера, ну. Еми, не знам, ама, да, намерим начин да, да се измъкнем от тук ела, тук пак в дупката. О, виж кой имам, виж кой имам. Видях, ама, ела бързо в дупката. Ще го разводим, брат. Давай, ела бързо в дупката. Поне аз го засних. Че ми го показваш рандом. Те сега излез от тук от водата отгоре. Тук отгоре трябва да излезем. Дали има вода. Ама навънка е нощ. А, бързо влизай. Ще умрем. И сега какво правим тука? Заклещени сме. Трябва да ползираме. Добре, и аз ползирам и аз. Ай, ще се видим след малко. Да. Стъкнах са! Умрях и се стъкнах! И така, здравейте! Здрасти, потънал човече в земята. Да, стъкна... Главното в нещо не стъкна, смисъл... Не можем да сме минали, както така казвам, не се виждаме. На мене ми заби по-точно сервера, няма как да лага. Аз го виждам там. Ама. И кое? Да, е тука. Така като изцяло, вижте само на бързо ще това, ако намерихме, нали, всичко това, нали, от това, казка, що мината, нали... Май се оправя, лага, май се оправя. Кото намерихме, не ли се. И не. Да, следващия епизод вече ще експорваме мината, там да намерим велики ни... Дънжън. Да, дънжън, но много ще интерес според мен. Надявам се да сте оставили с добро впечатление от този клип, да очаквате втори епизод. Дъжане новата XP и... ферма. Не, да, ще няма. Втори епизод. Да, не. Ами да. Дай, това да. Чао, чао. А, чакай, аз той да се движиш. Чакай. Мене? О, отворих честно, не ми лагва, супер, и да, бай бай. Ето, виждаш ма, виждаш ма. Да, бай бай, нам оправихме лага, оправихме всичко и да. Сега си на леглото. Ой, я. Уху! И... Да. Да, и до... Ага, да, мечтай си. Ай, чао, напускам.